Публикации в европейски медии, базирани на анализи за дигитални намеси в българското онлайн пространство, поставят въпроси за възможно влияние върху изборите на 19 април. Данните сочат към кампании, насочени основно срещу Румен Радев и Прогресивна България. На този фон се появява информация за координирани действия между политически среди, медии и външни структури, включително компании с противоречива репутация. В контекста се споменават и предполагаеми връзки с международни аналитични и разузнавателни среди, сред които Black Cube, израелска компания, както и паралели с Cambridge Analytica и практики като използване на лични данни и психологическо таргетиране. Според тази информация целта е въздействие върху обществените нагласи чрез медийни внушения и дигитални кампании, което може да повлияе върху подкрепата за Радев. Остава въпросът дали българските институции ще проверят твърденията за евентуална външна намеса, както е правено и в други европейски държави.